10-29 юли, събота, ще тренирам крака с акцент върху задната част. Вече знаете как съм ги разделил, правя ги два пъти в седмицата. Предна част и задна част. Качих тренировките си за крака. Надявам се, че са ви харесали и са ви помогнали. Ако не сте ги изгледали, върнете се в канала, вижте видеята, напишете като коментари какво мислите. Благодаря ви за подкрепата, благодаря на тези, които харесват клиповете, благодаря на новите абонати и останете с влога. Както видяхте, в момента едитвам тренировка за ръце Б, която я правя на супер серии. Тренировка за ръце А, отделно правя трицепса, отделно правя бицепса. Тези тренировки, тези видеа ще са вече качени в канала, докато вие гледате този влог. Надявам се, че са ви помогнали. Хора, приключих тренировката за крака. Обещах ви да ви покажа какво ще ям след тренировката си за крака. Както вече видяхте, 200 грама пилешко филе и браун райс чипс. Хот чили пепър. Много обичам да ям люто. Даже ще ги опитам. Добре хора, ето го и петото ми хранене за деня. Както вече видяхте, 200 грама обезмаслена извара и портокал с грейпфрут. Нека го опитаме. Това е петото ми хранене. Как така говоря с някой, който не знаеш кой е? Не мога да така интересно ми е. О, ми ако искаш и други по-интересни неща, може да се случат. Do you speak English? I'm sorry, what? Дай ли мастихата? А, вие може би не разбивате там вашия край английски. Моля? Ало! Ало! Доби! Кой акцент? Английски. Английски или немския? Я още търгам, ако си иска. И двете? Вундаба! Да, да.
Добро утро на всички, видяхте вече какво ще закусвам. Придържам се към простичките закуски. Както ви казах вече в стар мой влог, може да добавите банан, ягоди. Зависи как ги харесвате, но аз ги харесвам чисти увесени ядки с мляко. Добре хора, искам да ви покажа какво си взех от магазина. Пилешко филе за после с варени картофи или ориз. 250 грама. Извара за до вечера. 206 грама обезмаслена извара. Много евтин източник на протеин. 5 яйца. И както видяхте вече в старите ми влогове, много обичам да ям rice cakes или rice chips, когато изоставам с калориите. 2 пакета с hot chili и паприка. И общо взето това е в тази чанта. И диня. Това си купих от магазина, нищо особено, просто исках да ви покажа, за да вземете някаква идея и вие. Either you give a shit about what other people think or you don't. The curveballs that are thrown at life are either insular or you care about what other people think. So if bad things are happening, usually people break down because they're worried about what their friend thinks, what their mom thinks, what their aunt thinks, what the market thinks. When bad things have happened to me, or when I see other people that I've seen win, when bad things happen, they go inside themselves and they just calibrate it with themselves. So I'm better shape. What does that mean? You gotta go do push-ups. You gotta go run on the treadmill. My man, this is about doing. So what's my advice? Instead of pondering and coming up with a strategy or knowing you want to be successful, you gotta put the fucking dirt under your fingernails. What does that mean? Have you run a my man, don't bullshit us right now. Have you run a Facebook ad? Have you gone into the ad product and run a Facebook ad? Наистина са направили промени. Магазинът за дрехи беше там, а сега е тук. Може ли да купим бельото и да се махаме? Малко, знаеш, че трудно да си купува бельо. Не си стандартен като баща си? Няма от какво да се са... какво си убиваш времето от тук? Имам DVD, но не работи. Добре хора, второто ми хранене за деня, 100 грама варени картофи с 130 грама пилешко филе. Както вече видяхте, закусвах, изядох 200 грама пъпеш, изгледах един епизод на Малкъм, сега гледам семейство Симпсън, който от вас, от тези, които ме следите, ги е гледал и мисля, че са супер яки, да напише нещо в коментарите. Третото хранене за деня, видяхте го, 180 грама макарони с 5 цели яйца. Трябва да се сечим горе и да се отзадем на секс и да им докажем, че грешат.
Моника трябва да спре с това надпреварване. Това е лудост. Само за да впечатля Фиби и Гери. Хора, тренирам 6 пъти в седмицата. Правя всичко по 2 пъти. Неделя ми е единствения почивен ден, т.е. днес. Днес сме 30 юли. Неделя. Целият ден беше посветен да е почивен, както виждате. Гледам сериали, почивам си, подготвям се за утре да стартирам тренировъчната седмица, но уви, за мое щастие, днес има промяна в плановете. Ще се събираме във фитнеса, ще правим нещо като дедлифт парти, мъртва тяга, последния оцелял, ще е забавно, 5-6 момчета, 100% ще снимам, ще направя видео, ще събера кулминационните моменти, сигурно ще го кача след този влог. Ще е забавно, така че пия една чаша с кафе, защото цял ден ми е спящо и отивам да се раздам на максимум, както винаги. Без 15 вечерта. Deadlift партито беше уникално. Снимах видео, ще го кача след този влог евентуално, ако успея да го обработя, или след някой друг клип. Ще го видите, надявам се да ви мотивира. Раздадохме се на макс, както винаги трябва да правите. И завършвам влога до тук. Също така и деня. Утре ме чака сутринта корем и кардио и след обяд тренировка за гърди. Така че завършвам деня с това парче диня и отивам да си лягам. Благодаря ви, че изгледахте влога. Ако ви е харесал, споделете клипа. Не забравяйте да го харесате и ще се видим в следващото видео. Yeah, baby!